Куп корпорация на есенното издание на Residential Expo 2025. Ние сме част от една завидна, голяма и красива група от фирми, които се стремят да направят България едно по-интересно място за живеене и за инвестиция. Да се разходим и да видим какво се предлага на имотният пазар тази есен. А това е нашият щанд. Куп корпорация предлага всичките си проекти, базирани на колекцията Кабакум, Forest Club, Arcanum, Magnum, бижуто в самият център на Варна, Nest Corners. Може би най-голямото търсене е към инвестиционни имоти тази есен. Особен интерес има към проекта Arcanum, тъй като предлага едно голямо удобство да сте навсякъде по света и да получавате пасивен доход от своето вложение. В края сме на есенното издание на Residential Expo. Ето какво се търсеше най-много от нашите посетители. Предимно инвестиционни проекти, търсят сигурен инвеститор, атрактивни схеми на плащане. Доста популярни бяха нашите проекти Forest Club и Kebacum Collection. Kebacum Collection е атрактивен с близостта си до морето. В тази серия от сгради имаме завършени, които са на АК 15 и такива вече, които са въведени в експлоатация. Имаме, които са вече в по-начален етап. Какво се харесва във Forest Club? Близостта до природата и инвестиционния потенциал. Residential Expo есен 25-та е към своя край. Тези 2 дни успяхме да запознаем много, надяваме се, бъдещи клиенти с всичко, което предлага Куп корпорация в Варна.